16-годишно момче сценира, че е отвлечено и поиска от майка си откуп в размер на 5000 лева. Парите трябва да бъдат предадени до 5 дни. Това се казвало в телефонно обаждане от момчето. То е било обявено за общодържавно издирване. Майката, която не е подозирала какво се случва, сигнализирала в полицията в Раднево. Обяснила, че е получила три обаждания от сина си, който и е казал, че е отвлечен и за да бъде освободен, трябва да бъде заплатен откуп. Момчето е открито в апартамент на улица Стефан Караджа в Раднево заедно с още двама непълнолетни на 16 и 17 години също от Раднево. По случай е бързо полицейско производство.